Не е това, което си мислиш. Хайде да го отворим заедно. Дано да има описание. Поръчах си кошара Next to Me, втора употреба. Харесвам, когато нещата се използват изключително кратко време, да се преизползват, затова и си поръчах от една фейсбук група от друга мама. Ами инструкции за сглобяване няма. Мисля, че ако имах втори комплект ръце, щеше да ми е една идея по-лесно. Терминът ми е чак на 10 декември, но аз съм от хората, които обичат да са подготвени на време, защото в крайна сметка бебче ще прецени сам кога да излезе. Супер, сега мисля, че предстоят колелата. Ето една много смотана ситуация, в която аз около 30 минути записвам как сглобявам тази кошара. Оказва се, че батерията на телефона ми е паднала и се записали едва 12 минути. Няма да разглобявам кошарата. Продължавам нататък. Най-тъпто е, че аз много рядко се навивам да снимам видеа напоследък и въобще не ми се занимава. И в момента, в който аз реша да го направя, така. Трябва да дойде тук. Съответно, първо трябва да го промуша през страната, която няма да се отваря. И вече започва да придобива вид. Так се движи това нещо тук отпред. Така, това вече е вътре. Идеята е, че тези влизат, ето, хоп, тук от двете страни. Да. До тук трябва да дойде спалнята. Това се регулира. Навън се дърпа и надолу и от двете страни се случва това нещо. И спрямо колкото ви е висока спалнята, такава височина си я правите, като има и система за рефлукс. Нашата спалня е доста висока и може би ще стои на най-високото. Ето така се отваря. И ето, това пада. И всъщност нека пробваме колелцата. Ами чудесна покупка. Много добре. Много съм доволна. Тази конкретно нова е около 270. Аз я купих за втора употреба за 100. Дори не изглежда като да е използвана. Ами толкова от мен. Бай!